Общинско предприятие Чистота предстои да бъде открито във Враца. Докладна записка за създаването му ще внесе кметът Калин Каменов. Това ще стане на предстоящото заседание на Общински съвет Враца. Новото предприятие ще поеме функциите и дейността на обявеното в ликвидация БКС Враца ЕОД, в което към момента работят 178 служители. Очаква се производството по ликвидация да приключи до една година, като през това време дружеството ще продължи да извършва част от дейностите си. За целта 30 работници ще продължат да осъществяват трудовите си дейности в обявеното в ликвидация дружество БКС, а останалите ще бъдат прехвърлени в ново създаденото общинско предприятие Чистота. Размерът на трудовите възнаграждения на работниците и в двете структури ще бъдат запазени.